представя хора, днеска сме в... ще обикаляме изоставен ресторант. Обърни. Няколко даже, и там има още. Там са едни вили, не знам какво са. Но решихме тук да обиколим малко за нашия YouTube канал. И да започнем. Ай. Ай. Започваме с първото. Започваме сега, хора. Ето тук долу, много е нисък тавана. Да. Гледайте. Фално... Ето. Тук може да се ударя главата някъде. Вижте, хора. Вижте го, вижте го. Още малко и го пипам. Ето, пипам го. О, фак. Както виждате, хора, чай. Тук. Добре, това не е нужно, бе. Тук наскоро мисля, че е било изоставено. Това не е нормален. Тут години е изоставено. Вижда кръка. Опа! Хубава мивка би трябвало да бъде. Виж вестниците. Какви вестници, бе? Хора, вестниците са от 2015 година. Пък това вика, че наскоро били изоставен. Да, 2015 година. Да, ние сме 2024. Да, преди 9 години, наскоро. Хайде сега нагоре. Толкова той води, хора. След това ще има на края на видеото нещо спешъл, тъй че ще стоите до края. О! Къде се завряхме? Мале, хора, масите. Вижте. Шит. О, хора! Вижте това там. Гледайте. Само, че там няма хора, че има много пажени и много такива. Там няма как да влезем без ти. Не можем. А заминава тук, бе, няма хора там. Той е много са... Ще мирише на... Тук да прави. Ще мирише на... Кой има там? Нищо. Тук къде си да? Ами дайте към другата сграда, хора. Излизаме назад. Тук излизам отзад. Нищо. Да, ето. Хора, първо ще пробваме тази къща е тук единствения ексит. О, вижте. Ексит. Аха. Вътре има... Няма Хо-хо. нищо. Има само маси. Място. Да. Абсолютно нищо няма там. Дайте към същото. Няма как да влезем, Защото и без това няма нищо, и без това е катинар. Заключено и дръжката е изкъртена. Давай. Както виждате, тук вратата е отворена. Не знам защо е отворена. Окей. Аха, тук е било нещо като бунгало. Може. Там. Гледай колко подписи има. Доста подписи, хора. Огледалото никой не го чупете в изоставане, защото да 7 години лош късмет. Лош късмет, да. Вижте, е било вила. Тук са... Той какво е? Той шкаф ли е, бе? Не. Хо-хо, някой рисува тук. Шаут-аут от това, който го рисува. О, фак! О, пада! Падна, хора! Аз се знаех, че ще падне. Аз не как ще пада, бе. Снимай тук като пада. Да, а не бях. Ядърш, я снимай. Така, хора, съм с камерата вече. О, шит! Окей, бутаме го. Дай бутай. Мале, господа, пази! Стига, къде отиди? Чакай, хора. Не знам защо са го блокирали. Това вратата е включена. Няма как да влезем, има още една врата. Чай, дай да ви покажа видео. Я? Ай, внимай. Вижте. Внимайте. Шит, хора, вижте. Дърветата през това. Да.
Някой се опитал да щупи той огледало. Айде. Айде, ще се става да. Ай, шит. Тъй хора. Тук е... Ела да видиш душа. Хора, елате да видите душа. Най-якия. Да. Добре, това е по-добре бунгало. Бахте тълно. Хора, вижте. Тук е направо... Айде да излизаме. Хора, не знам дали се виждам, а вижте. Моя приятел гледа кой да. Да не влизне вътре в къщата. Хора, бягаме. Давай! Хора, бягаме сега, защото имаше някакъв дрон. Не се шугаме. Заклеваме се върху Бог майка. Един пирон. Господи. Хора, на моя приятел му се заби пирон. На моя приятел му се заби пирон, не се шугам. Трябва вече, тук мисля, че има нещо прокълнато, не се шугам. Забил си пирон. Мале. Така хора, моя приятел е напълно добре, няма никакъв пирон. Тоест ние изкарахме пирона, няма никаква дупка в крака му или в чорапа му, тъй че сме живи и здрави. Тоест пирона е влязъл Ето тук хора. вътре в маратонката, ето виждате дупката, ама не се е забучил целият пирон вътре. Хора, бях добре, мина през пръстите ми. Иначе ако нали, беше се забучил в мене, трябваше моят приятел да звъни на 112. Тъй, че да кажем за малко да съм в болница, да кажем. Защото можех и да умра, ако не бях стигнал до болницата достатъчно бързо. В пирона Имаше ръжда. Това може да получи тетанус, тъй че много внимавайте, като отивате изоставени сгради. Ама е добре, вече е добре. Да. Аре хора, спешъла! Това е спешъла за края на видеото. Днеска Звъним на непознати номера. Давайте. Тъй. 3. Айде. Набира. Я видим. Има. Охо, има хора, да но дигне. Стига, бе, защото аз Знам, че ще дигне. Щом се чуи тази песничка. Ало, искате ли да се запишете на кастинг в Casino BG? .bg. Обърках се, извинете. Какво да искам? Да се запишете на кастинг в Casino.bg. Никакви такова, аз съм бабичка на 80 години. На колко сте? На мен покъли ми. На 70 и нещо години. Така. Охо. Офажвана на мама. Първия номер. Хубаво. Сега звъним на втори номер. Звъним сега на 3 номера, Така. които вдигнат. Има ли го? Аз? Да. Чакай. Той лъже. Защо звъниш на мене, бе? Така, не са преди това, защото той звъна на мене. По-скоро той е с моя телефон, но... Да. Разбрахте. Снимам с на неговия телефон. И той звъна на моя телефон. Двамата имаме шити телефони. О, има. Охо, набира. Намира. Извинете, ви работили ли сте с някога през живота си? На глупави въпроси не отговарям. Чай, ти не беше ли? Хора, това беше май някой наш познат. Това той Сега звъни на последния номер. На последния номер, който вдигни. 8. Айде. Що камера? Блокиран номер! Звъним на блокиран номер, бе! Някога сме звъняли на този номер или преди малко, явно сме го учили. Някак си? Някак си. 6, 5... Тъй.
съм майстор на тъй, бе. Ало. Ало. Работили ли сте днеска? Моля? Работили ли сте днеска? Ами вие работите ли днеска? Не. Много ви благодаря, че гледахте този видео Лайк, subscribe. и очаквайте нови видеа. Ай.